Здравейте хора, аз съм Валю БГ, с мен е Венцето Про, Венцето БГ и днес ще играем Clash Royale. Скоро ще има чест опенинг, много скоро. Няма да има силвър честове, ще се старая да ми се падат голден честове, медикал честове и най-вече супер медикал честове. И така да започнем. Може да има поне един силвър чест. Сега имаме един силвър чест да отворим. Да изчакаме за малко. И ето, влизаме в Clash Royale. Имам да донейтна. Кончеста ми е готов, както виждате. И така, да отворим този Silver Chest. И какво ще ми се падне? Bomb Tower. Да, може да е хубав. И ще играем 2 в 2 днес. Държите с какви карти разполагам. И така, нека да започваме. Не. Аз ще пробвам. Аз ще пробвам Хок-Райдър после на другата битка. Чай малко да се увелича звук. И така, започваме бавно зареждано, какво да се прави. Започваме втора арена. И една тактика ще пусна. Съжалявам, ще бъдваме, къде се прави. Прави се. Ние ще се това. На 100 минути остава. Ето вече ще пусна. Аз ще се умея ход. Вижте ми. Имаш ли тактика? Айде, заминем колата. Заминем колата. Не е заминем. На колко малко остана на... Добре, не пускай нещо. Да умре. Добре, пускай. Съжалявам, че бъгвам, но ще се оправим. Тази пека малката не дразни доста. Силата на ми да. Имаш ли нещо? Така е. Това е пета арена. Бил е пета арена. Малата ако е падна на втора арена, направо не знам аз ще взема. От пета на втора е падна направо ще взема. Искам един гоблин байол. Къде ръшка. Колко дени ще изкъдат. Добре, ще вървим. Миния хорт 7 левел. Добре. Окей, ще пусна колата. Аз ще убия това игра. Аз ще изляза. Искам да защитавам на принца. Да защитавайте принца да скелет тъпи. Айде, вземаме. Искам балон. Балонче, да го дръпнем. Спечелихме. Казах, че победихме. Сега искам лайкинг. Нямаше нужда. И победихме, да видим какъв чест. Ще ми се падне. Силвър чест. Тъп чест. Да видим. Този епизод, ако не се падне някакъв як чест. Аз съм 3246 палички. Аз имам много малко палички, защото се апгрейднах миния хорт. И аз си ги апдейтнах за 2000 пари. Не мога и лайк. 1000. Валам на лайкинг да се. И така, хора. Валам за 2000 пари на лайкинг да ми е 4 лева. Така за кончест, аз съм на трето място. Моника не е събрала нищо. Венцето Пауър също и така. Не съм вез. Телефона да ти играеш. Давай. Аз предизвикам. И
така да започваме, да видим също кой ще се изправим. Четвърта арена. Искам един бейби дракон и мини апорт, само че не са ми заредени. Значи това. Три бейби дракона. Ой, не. Дай, принце, вярвам в теб, принце. Значи. Не. Те се набиха. Просто това стана. Аз мисля да пусна един лайтинг. Какво ще кажеш? Аз пуснах на колата, само едната. Сега ще убием колата, който ще ме спре с нещо сега. Да, бом. Пускам голден барел. Главни. Значи на 7 XP. Кой? На 2 бейби дракни. Ой, не човек. Това е на 7 да остане направо. Те са 6 арена. Не си познал, братле. Спокойно, и моя втори лева, ама какво да кажа. Айде, другата кола чупим. С моите мини порт. Не, няма да я щупим. Да я позна ли принц? Чакай, принца. Балони принцеска. Имаме и Уич да защитава. Щупихме кота. Победихме. Няма, победихме. Да, ние убихме. Даже и без гоблин баляла, но си пак. Супер. То сме благодари, че го бихме. Много умело. Вече още малко да съберем една. Първото. Нали? Малко съм събрала много. Аз колко съм събрала? Съм на второ място, май. Не 6. Аз съм събрала 10. Дай, предизвиквам. Добре. Също кой ще се изправим? Хайде, трета арена. Трета арена, вече я забравих. Бейби дракон. Яко да сме това да Балон. Изчупихме колата. Освен ако не спре с нещо. Добре, изчупихме я. Победи. Човек. Защо те пускаш? Нали победихме, бе? Да, победили сме ние. Победихме. Не. Вей, са там един лайтинг ме трябва да пусна и... Добре, победихме. Бърза победа. С този балон. Айде, с 6. Силвър пак. Толкова бързи битки и яки битки. Аз съм май на второ място. Вече. Не. Имам 9. След малко клипът трябва да свърши, защото... Legend Arena. От тук ми се падна Legend Giant Chef. Ще покажа как ще се каза на човек. Принцеска от пета арена. Сега ще го видим. Това с ексбол, значи няма. Също да е ексбол. Първо мага и са там. Добре, не вземете.
Тук как горе, това не е важно. Не, най-важното, защото е страшно да правят на нищо. Гледай, два бейби дракона. Аре, настъпили се! Еми... Лайтинг гледат от мен. Тук няма мина хората. Това да убият на коленца. Айде, сега ще убием ушките. Добре, не си познал. Познал си, добре. Да, не познал, защото сега ще убием. Сега ще убием кота. Аз къде че те победиха горнините. Какво са правиш на принцеса? От болича. Айде, не трябва да спира. Я щупах на кота. Аз трябва да бесна. Аре, давайте, бе! Играйте колкото можете. Ами защо не се мислиш, че ми стрелят по кота? Ще ми стрелят по кота. Ай, сега ще сме ясния хорти и ще убим да дракона. Айде! Ябаня! Победихме. Magical chest! Magical chest! Каква смайката? Magical chest! Magical chest! Имам шанс да ми западне легендари оттам. Хора, това се случва на Magical chest! От легендари арена! Пиши в плана. Magical chest! Войне, човек! С него да се зарежда. Ако там ми са падне легендари. Хайп. Magical chest! Юзе! Ще има епик. Ако предпоследвата епик. Легендари ще има. Ама се падне и ферми дракон не правим с него. Ай, давай. Хора, какво се случва? Не трябва да приключваме. И ако не ви е харесал клипът, пишете долу в коментарите. Абонирайте се на нашите канали. Аз бях Валю БГ. И чао!